Сега сме станали и да, ще летим за Египет. Спряхме за по една баничка, между другото. Е тук Ивка, папка баничка. Християн къде е? Той избяга. Избяга, да. Спряхме за по една баничка и продължаваме. Между другото, в момента е 1:43. Имаме още час и половина до София. И да, нека да продължим с нашето пътешествие. В момента е 4:30, имам още 1 час и половина до самия полет. Даже нямаме информация на кой изход трябва да отидем. Много рано дойдехме, трябваше да тръгнем по-късно. Такъв е живота, нали? Да. Какво е това? Сега да го имаш в самолета. Ага. Ма това е за тяло ли? Да, може пръскаш с него. Мериш ли хубаво? Да. Я? Да, не е лошо. Между другото почна да ми писва да обикалям. И мисля да се връщам и да поспа някъде. Ами направо ще се включим от самолета. 1 hour later. В самолета сме. Между другото, вече сме официално в Египет. Отиваме, взимаме си багажа, търсиме си групичката и отиваме да ни настанят в хотела и ще се включваме оттам. Вече сме пред хотела, настаняваме се. И след това отново ви взимам с нас и ходим в по-скоро на една подводница с стъклено дъно. Така че до после. Включвам се само за бързо да ви покажа стаята, защото е брутална. Това ни е банята. Човекът тук що дойде и ни остави хавлии. Мисля, че кафе. Обясни ни за сейфа. Да, има някакви напитки. Тук каза, че всичко е безплатно, между другото. Тук, което е на тази маса, всичко е безплатно. Това ни е леглото. Не е нещо особено, но наистина гледката обаче. Гледката е брутална. Сега ви я показвам. Ето това е гледката. И между другото, това е само една част от комплекса.
Ето там може да видите хората как си се забавляват. Буквално тук е комплекса, правиш 2 крачки и си на плажа. Брутално е наистина. На Сияскоп сме вече. Търсим си места за сядане. Слезем долу и се включвам пак. Оставам ви. Кажеш, харесва ли ти? За сега да. И на мен, между другото, красиво е. Добре, включвам се от дъното на подводницата. Jump! 1, 2, 3! Ами първият ден ни приключи, оправда абсолютно очакванията ми. На мен лично доста ми хареса този ден. Сияскоп също така беше невероятно. Видяхме много рибки, вие сами ще видите от кадрите. Също така се гмуркахме, пак ще видите кадри от гмуркането. Като цяло денят беше превъзходен. Препоръчвам на всеки един от вас, който има възможност или си е събрал някакви парички и не знае къде да ги вложи, какво да ги направи. И живейте си тази мечта, пътувайте, вижте света, защото наистина си заслужава. Благодаря ви, че все още гледате този клип. Надявам се да ви е интересно. Аз се опитвам да помогна, а и също така да ни остане някакъв спомен на нас двамата. Затова, да, ще се видим на следващия ден. Ами, станахме, започва втори ден, оправяме се, отиваме да хапваме и направо ще се включвам от сафарито, защото да имаме доста за снимане. То не е само сафарито, ще се срещаме с бедуини, както казах. И вечерта ще има огнено шоу, разбрахме току-що.
Така че включвам се и дано този ден да е още по-хубав от предния. Значи казаха ни, имаме 40 минути трансфер в пустинята с джипове. След това има избрани маршрути с АТВ-та. Казаха, че цял ден ще сме в пустинята. طب يا فادي ايه الدنيا؟ تمام شغال داوي يا عم عادي ايه فيه انا اللي قلت لك اللي يشتكيني انا يلا يا برازر ايوه هو ده اللي انا عايزه Thanks. Значи опаковани сме вече и се насочваме към джиповете. Имаме 40 минути преход с тях из пустинята. След това имаме избрани маршрути с АТВ-тата. Така че включваме се оттам и се радвам на всички тези, които са стигнали до тази част на клипа и все още продължават да гледат. Надявам се наистина да ви е интересно. Може да ме последвате, се абонирате във всички мои социални мрежи, може да ги откриете долу в описанието. И да, нека да продължаваме, защото днес е брутален ден просто. Между другото, много е готино, наистина. Имаме шарена сол буркан. Тук правят картини. И ще ви покажа как го прави. Сега ще ви представи как правят. Близо. This of the sand. Please. This of the sand. Sand is desert Sahara, Marsa Arab, Sharm el-Sheikh. Това е съответно пясък от Сахара и Шарм ел-Шейх и района. В момента ви показва как рисува. Има си специална техника. This natural color. Това е натурален цвят, пигмент. 1, 2, 3 natural color. Пигментите са от различни скали, имайте го в предвид. Бутилка един символа. В момента ще направи символ, рисува с това устройство. Здесь трай камила. В момента оформя камилата. Трай камила. 3 камил. Heru wabit imperir
Hello, so, Camila kiss, Вижте. Camila kiss, Baba, Mama, Bibi. Camila kiss this symbol. Камилска целувка. Има семейство. Майка, баща и бебе. Symbol love, любовен, Това е символ на любов. Camila Caravan, это symbol business. Виждате Камила в керван. Това е символ на бизнеса. Delfin, это здоровье. За здравето. هعمل mountain, بنينة, جبال, mountain, mountain. Планина. Оформя в момента планината. Слънце. Слънцето го следващата Слънце стъпка. България. Небе. Слънцето в пустините обикновено има червен цвят, затова той в момента използва и червен пигмент. Птице. Bird. Птици. Птици. Виждате колко много детайли използва. أقول أسماء يوسف. أقول أسماء. قال له قريت your name inside here. И ще попитате как се запазва. Здоровия бутилка. Здоровия фляша. Стъклото е изключително здраво. Бресинг. Какво го уплътнява? Да, точно така. За да може да остане стабилно. Пресира го. Либило. Супер гилу либило. Лепило използва. За да запечата входа. Hello. И по този начин остава. Допълнително може да се поддържа за по-дълго време с захар и вода. Може, ако някой от вас си закупи по съвсем малко... Здоровия бутилка. Казва, че не е чупливо. Бутилка е за бакет, е за кафър. Опаковат ги добре, за да може да си ги доставите здрави вкъщи. Бутилка е бият евро, бият долар. $5 са малките. Бутилка е $6, €6. $6 или €6. Бутилка е $7, €7. И $7 са най-големите. Вода и сол. This is shit. If you have any problem with stomach, you eat something bad, you even know about something bad, you eat it and drink it. Това, което сега ще видите, Everything will go. правят си чай. Между другото, също така казаха, че тези хора живеят тук, 95% живеят по планините, навътре в планините. 5% имат сключен договор или уговорка с самите туристически агенции да организират атракции за хората и им се плаща на всеки турист по $1, което всъщност е доста добре, доста туристи са, не сме само ние тази нашата група, има и други агенции и групи. И като цяло се дава възможност на тези хора да изкарват някакви средства за храна, вода, защото тук е доста трудно да се намерят тези неща. И да, сега тръгваме към АТВ-тата и ще се включвам оттам. Учила за плуване са, ама сега ще видим какво ще стане. Гледай, човек. Почваме ги. Brother! Zigzag, brother. Okay?
Окей. Между другото, сега ще караме квадроцили. Не знаех. Мислех, че само АТВ-та, ама все ще да има. Как е? Много е хубаво. Супер! Имам по-голям двигател от вас. Той е от косачка! Алисия, как е, бе? Как е? Пак ли се удари? А. Ами, приключи сафарито. Отиваме сега в един магазин за сувенири, папироси. Сега ще ви го покажа отвътре. Какво е това? This Batalina in Arabic? This is your boyfriend? Yes, Nikolai. Nikolai, my name is Nikolai. Yes. I will show you. Nikolai? Yes. Batalina. And his heart Thanks, brother. from Egypt 2026. The small present for you. And what's your name? Алисия. Alicia. Here is Alicia. Where is your boyfriend? Oh my God, I'm here. And also Cesar from Egypt 2026. A small present for you.
Днес е трети ден от престоя ни тук. В момента е 3 часа и трябва да се изнасяме от хотела. Ще ходим в Дендера и Абидос. След това последната дестинация е Луксор. Там ще се настаним в друг хотел. За вчера, какво ви кажа, смисъл беше брутално. На мен лично много ми хареса. Квадроцилите и АТВ-цата бяха топа. Шоуто също така вечерното ми хареса. Особено последната част с огъня беше супер. Така че наслаждайте се и гледайте, а ние ще се включваме от другите места. Анхеро емуабет. Емперер. Сия. Значи, между другото, тук е доста хубаво. В момента един човек ни води да ни показва някакви скришни места. Разбира се, пари иска за това. Супер. Храма беше уникален. Наистина сами може да видите от кадрите. Цвета, ти какво ще кажеш? Хареса ли ти като цяло храма? Да, много е як. Супер. Ами, това беше от Дендера. Надявам се наистина са ви харесали кадрите, защото на мен лично доста ми хареса като цяло постановката и всичко. И се включваме от другото място.
здравейте, включвам се от последната ни дестинация Луксор за днешния ден. Преместихме се в нов хотел, това ни е стаята, не е нещо вау, както виждате. Това е 4-звезден хотел, така се води. И днес наистина пътят ни довърши тотално, останахме в 3 часа, сега в момента е 7. Просто пътят беше доста изморителен, в автобуса е неудобно, не може да се спи. Тегаво е, но пък си заслужаваше. Двата храма наистина бяха доста красиви, сами виждате в видеото. Лично на мен доста ми хареса. Утре имаме балони, долината на царете и цариците и също така гробницата на Тутанкамон. Някакво говоря повече, директно се включвам от там. Чао за сега. Вече сме тук при балоните. Никаква идея на къде отиваме. Явно е ето това. Ако може изобщо да го видите. Няма. Ненормално е. Пускаме се. Почва. За сега е много добре. Видяхте гледките. На теб хареса ли ти? Да, беше супер. Така. Алисия, на теб хареса ли ти? Идеално е, перфектно е. Супер беше. Наистина. Страхотно изживяване, препоръчвам го на всеки. Мисля, че не, защото се приземяваме добре.
Момента сме на статуите на Аменхотеп, нали така, не бъркам нещо. Невероятно е, невероятно е. Какво ще кажете вие? Я кажи нещо за чил. За какво? За чил, бе. Хора, забавлявайте се. Добре, обръщам ви да гледате, защото е наистина уникално. Значи този храм е бил един от най-красивите, обаче имало земетресения и храмът се е срутил и са останали само тези две статуи, които са наистина масивни. Просто уникално, наистина. Ще кажеш ли нещо? Не благодаря. Не благодаря. Защо? Ти госпожице, нещо да кажеш. Ще опуснем автобуса, Ще айде. опуснем автобуса ли? Да. Ако искаш ли да те оставят тук? Да. Искаш ли? Не. Що? Тук има много талибани. Мандала дънки. Какво? Мандала дънки. До сега трябваше да имаме 4 магарета. Четири магарета, да. Две дечица ни казаха hello money и ни предлагаха да купим едно магаре за $1. Къде ще го сложим в автобуса, нямам си на идея, ама да. Ами, отиваме в момента в долината на царете, така че объркахме и автобуса, да. Така че включваме се оттам.
интересно. Между другото, свършихме с долината на царете и се запътваме към долината на цариците, но преди това минахме тук при един местен магазин. Всичко тук е направено на ръка. Обръщам камерата, няма ви бава повече. Това е брутално. Живееха в тази къща всъщност, после я преработват на магазин и после затова тук нали вече преработват и го отварят. Salam. Здравейте! Yes. Welcome to second home. Good to know. My name is Mohammed. Нашия гид днеска се казва Мохамед. Добре дошли в неговия дом. I'll give you a small idea about the alabaster stone. Ще ви разкажа малко за алабастера. Всъщност какво представлява. Alabaster actually comes three color, no more. Имаме три цвята, не повече. Един път бяличкото. First color, white. Second, brown. Кафяво. Third, green. И зелено. White, brown, green. The stones that we have it here, very famous. We get the stone from the mountain behind one of the kings. The blocks you can see it over there. We bring the stones behind one of the kings. Така, всъщност камъните тук ги изкарват зад долината на царете, за тези къщички, като погледнете, те ходят и си ги изваждат сами, всичко е ръчно обработка тук на място. First step, our family, they look at the block how it's come like, and then start to do the shape. Първия момент, който го правят, всъщност взимат самия камък и почват да го оформят, нали, формата, която искат накрая. Shape of vase, bull, ashtray, statue, thank you, I love you. Okay, I love you. Тоест, каквато и форма да искате, дали е вазичка, чашичка, статуетка, най-различните форми ги почват нали, да обработват. This shape, how many kilos? И това вече като го вземете е доста тежко, т.е. не го хвърляйте на главите, моля, на мъжете. Доста тежичко. 5 кила. Е точно това тук. This shape is gonna be a vase. After done, they cover it from outside by special cotton and the glue and powder of alabaster. Увиват го нали, с марли лепило, за да може нали, да го умекотат леко. Keep it under the sun 3 days to be very strong. 3 дена седи вече да изсъхне хубаво нали, самото лепило на слънце. Because when they do drill like that, no crack happen. За да може нали, като почнат вече да дълбаят дупчицата вътре, да не се счупи самия камък. Hand drills in the ancient time, they keep Правят го по under същия the начин, ground. като древните египтяни. And then start to push and drill. Keep working. Thank you so much. Look here. Wow! Oh my God! Значи, напазарихме, дадохме 40 евро за 3 неща. Много готини фигурки са, не мога да ги покажем сега, защото са опаковани много добре. Първо ми искаха 150 евро за тези 3 неща. Те са едни малки, хубави са наистина, качеството е добро, обаче 150 евро няма как. Пазарлъка тук е просто нещо страшно.
от 150 ги смъкнахме на 40 евро. Просто нямам думи. Отиваме сега в долината на цариците, след това отиваме на някакъв бананов остров и това е за днешния ден. Прибираме се в хотела и лягаме да спим, защото сме уморени. И да, направо се прехвърляме там в долината на цариците. Промяна в плана. Къде ще ходим? В храма на Хатшепсут. Да, и после долината на цариците. Анхеру Imwapit Imperin. Sia. Victor. Murcer. Dua. Много лъжега. Давам ви историчката да кажа няколко думи за храмът. Значи главата на Хатшепсут е заличена от всякъде, защото, доколкото разбрахме, сина на Тутмос I, Тутмос II, Тутмос III всъщност, Тутмос III, баща му е починал, когато е бил на 3 годишна възраст, бил е малък и Хатшепсут го е признала, че може да стане фараон, след като порасне ще бъде негов регент, т.е. тя ще бъде на трона, докато той навърши съответните години. И тя става регент, става първата жена и единствената фараон на Египет. И когато тя умира, всъщност преди да почине, тя си прави храм, който е много голям и след като умира, Тутмос III за отмъщение за това, че му е взела няколко години на престола, идва и заличава абсолютно всичко, където се вижда лицето на Хатшепсут. Ревност. Какво да ви кажа? Обаче е много силна сила. Пак казвам, брутално е. Включваме се вече от долината на цариците. Между другото, тя няма да е там, защото се счита за фараон и е погребана в долината на царете. При мъжете. Нищо, да, при мъжете, нищо, че е жена. Анхеру Imwapit Imperin. Sia. Victor. Murcer. Dua.
приятелчета! Ние сме тук на Банановите острови и гледаме в момента животинчета. Преди малко си играх с една маймунка. Ето тук, не знам дали го виждате. И в момента се разхождаме. И така. Дай ми микрофоните. Ами, приключи днешния ден. Беше страхотно. Наистина всички дни до сега са просто невероятни. Последното нещо, което ви снимах, е Банановия остров. Там видяхме камили, алигатор и малко крокодилче, нали така? Сърнички. Може и да е обратно. Сърнички, маймунка, щрауси. Да, щрауси. И това е. Като цяло беше интересно. Дадоха ни плато с плодове, там местните плодове, които отглеждат, ягоди, банани, манго. Захарна тръстика също има. Да, захарна тръстика и глава. Нали така? Да. Другото, точно срещу хотела ни, се опитам да ви го снимам. И да, днес беше супер. Просто някакво друго да очаквам. Наистина Египет е уникално място, което всеки трябва да посети. И това е като цяло. Утре пак ще се видим. Айде, чао. Ще утре ще ни гледате. Айде, чао. Чао. Heru im Wabit. Imperil. Sia. Victor. Murcer. Dua. Сега сме тук до един магазин за папироси. Обръщам ви, снимам ви, да видите за какво става въпрос. И продължаваме напред към Цвет, къде трябва да ходим? Храма на Луксор ли? Да, продължаваме храма към Луксор. Затова взимаме чупчето, чупваме бялата част. Hello, nice to meet you today, yeah? Welcome back as a whole room, yes? Така, като махнем вече лампата, виждаме богинята Баскет. Видиме, пак имаме Анка тук долу при нея и Скарабър, т.е. за щастие ви пожелават с тези снимки и дълъг живот. Имаме вече пирамидите, Нефертити и Тутанхамон.
No smoking. No. Какво? No smoking. Кажи го сега на арабски. Как? Как? Хай! Окей. Същото, да. Аз си взех сладолед. Аз го изядох вече. Приятелчета, това е последният храм в Луксор за днес. И утре пътуваме рано сутринта в 5:30 отново към Кайро за пирамидите. И така. Окей, виждаме се утре. Значи приготвяме се, излизаме да си намерим файтон и ще се опитаме да го спазарим на най-добрата цена. Вчера го спазарихме за $1, но така и не се качихме заради моята приятелка Цветелина. Нали, Цвете? Да. А кажи защо не искаше? Щото ме е страх. От какво? Да не ни отвлекат. И да, и така и не се... И щото ми е жал за коня. Нека да видим какво ще стане, защото ми е много интересно. Между другото, само да кажа, това е от днешния ден. Надявам се да се насладите на кадрите, които ще заснеем. Все още не знаем какво ще заснеем. Насладете се, гледайте, смейте се, ако има смешни моменти. И утре се включваме с полет до Кайро. How much, my friend? Three? Yes, 3. Yes, 200 Egyptian. No. 1 euro. 1 hour, yeah? How much? 1 hour, 200 Egyptian. 200 Egyptian. Yes, 1 hour. dollar? How much in dollar? Yes. خلاص يا Your friends 200 say 200. Go back ولا one way? Yes. Go back. Yes. I will take you 300, 150, go 150 back. How much is 300? No. 200 is good. Okay, done. 200? خلاص يا ضال العربية. اركنها في الشارع العربية. خلاص بقول لك ادعي لي بقول لك في الفندق دول الاول من الصبح هنا. يا اخويا كم Welcome to my Ferrari. This is Ferrari? This is Ferrari. Welcome to my Ferrari. Okay, good. Welcome. This is Alicia and this is Cvetelina. Catalina. Cvetelina, yes. Nice to meet you. Thank you. Welcome to Luxor. Yes, my brother. Значи, в момента сме на файтона. Усвиркаха ни. Абе, Никитил, на къде фанаха насам, бе? Никаква идея, явно е по-близо. Да, май на центъра, ама. Хора, ако тази вечер умрем, обичам ви. Не, тази вечер ако умрем, Николай е виновен. Не. Хора, да ви се оплача, днеска Николай ме накара да преплувам басейна под вода и ми каза, че ще ми даде 10 евро. И аз го преплувах, обаче той не игра честно и няма ми даде нищо. Лъже. Come to Upper Egypt. You are a nice people to meet you, by the way. Хора, май ни отвличат. Не. Тя, какво правиш, бе? Welcome to Alaska. Аляска.
Значи опитахме се да снимаме мумиите, обаче не успяхме. Да, навсякъде има охрана и ни преследват, ходят по нас само и само, за да не снимаме и да си прибираме телефоните в джоба. Нещо страшно. Здравейте, приятели! Да ви кажа само долу в музея при мумите не ми даваха по принцип да снимам, обаче аз нали съм от село и си намерих начини. Генгста, менгста. Good morning, pineapple. Looking very good, very nice. Снимах малко. Ще ви ги покажем кадрите, ако искате. Ако не, ние си ги сложим пък. Ако искате, ги гледайте. Значи, това е Хеопсовата пирамида. Обаче няма да влизам, защото вътре е много тясно, пък и ни казаха някакво да се види. Обаче е много красиво, просто невероятно е. Un papiris? Затварят и ни карат да си тръгваме, обаче е брутално. Гледайте за какво стана въпрос. А сфинксът просто е брутален. Може да видите и камилките, ако успея да ги доближа, да. Finish close. Какво? Finish close. Close ли? Има как да. В момента сме в хотелът в Кайро и си чакаме ключовете за стаята. И така. И утре ни е последния ден. След това си заминаваме за България, като последния ден ще го прекараме в Александрия. И вечерен круиз. По реката Нил. Чао! Ами, днешния ден приключи, както разбрахте, от Цвети и Алисия. Исках набързо само да ви покажа стаята от хотела, само че не гледайте как е разхвърлено. Изморени сме и просто сме оставили нещата така, да. Не мога да ви покажа в момента банята, но е хубава. Като цялото най-хубавото е самата баня. И да, няма какво друго да ви покажа, това е стаята. Утре се включваме, както вече казахме, от Александрия и вечерния круиз и след това се прибираме за България. Много ми хареса, пак казвам, абсолютно всичко в Египет. Без хората, защото са нагли. Тук ще останахме, отиваме да хапваме и тръгваме към Александрия. И както видяхте, гледката от терасата е просто превъзходна. Включвам се директно от Александрия.
Оставих следа след мен. В катакомбите. Heru Imwabit Imperil Sia Victor Murjaya Dua И здравейте, това е нашето последно видео. Няма да ходим на никакъв круиз, защото сме наистина много уморени. Утре трябва да станем в 3:30 или 4, за да летим за България. И наистина няма да можем, не издържам просто, очите ми се затварят. Тези дни бяха доста тежки, ставане рано, пътуване на дълги разстояния и просто не можахме да се наспим. Докато говоря, може да отидете, да оставите по един лайк, да го споделите видеото, защото така ще ми помогнете доста, ще достигнем до повече хора. Всички мои социални мрежи са долу в описанието под този видеоклип. И да, утре се прибираме. Лично на мен много ми хареса. Цвета, ти какво ще кажеш? Хареса ли ти преживяването в Египет? Беше супер! Напълно достатъчно е това. Ами да, чао и до следващия път.